И здравейте, потребители на YouTube, аз съм Виктор, а вие сте с мен. Така че като ще направя днеска новия си клип, защото отдавна не съм снимал, може би преди 2 седмици, може би повече. И така, надявам се да ви хареса клипчето. Аз съм Виктор, а вие сте с мен. И обичам ви. Абонирайте се, не забравяйте да го харесвате и сега ще отидем към клипа. И така, днеска майко ще направим да отговаряме на коментари или какво да правим, не знам, може и да направим ревю. Май коментари ще гледам, много работи ще гледам. Не съм качал още клипите, качвания колко ли клипа? 1, 2, 3, 4. Шестнадесет клипа за сега, хора. Много експедитивно. Ето ги цайсти. Така, да. Какво друго да покажа? То няма какво друго да покажа. Да. Портмонето ми. Да, ето вече съм си влязъл в канала. Днеска ще... да, забрах да те представя. Усмихни се. Така, днеска с нея ще гледам старите ми клипове и ще се смеем, нали така? Да. Чакай да започна с първия. Чакай най-първи ми къде информацията е, къде е първия. И здравейте, потребители на YouTube, къде падна, бе? Искам да направя ревю, че ще почна да снимам. Може също и да... What the fuck, хора? Хора! Гледайте как започва клипа ми! Здравейте, потребители на YouTube. И здравейте, потребители на YouTube. Как някакъв мангал го казвам. И здравейте, потребители на YouTube. Те да продължим. Искам да направя ревю, че ще почна да снимам. Може. Хора, гледам може. И както вижте, мога, чакайте да го върна. Ето тук е точно. Вижте, окото ми отче просто на там, аз до тогава бях включил телевизора и вижте какво се чува. Чува се Фини Джейк, хора, Фини Джейк. Тогава гледам филм на Фини Джейк. Гледайте колко... 26 секунди ми е видеото. Аз не мога да повярвам. И така, какво другото да гледаме? Да, тук имам представянето. И здравейте. И пак започвам така. И здравейте, потребители на YouTube. Така, ще се върнем след това. И здравейте, хора, извинете, че ще прекъснем. Да, аз съм така, хора. Той почна да снима, когато аз бях тук. Той бати странната маша, вижте. Да, те не те виждат, ако не знаеш. Сега виждате ли? Виждам. Хора, къде съм всяки ту? Да, по принцип това е яки... Ако харесате тече, чао. Те чето съм малки дори, бе. Бати, кой има 100 малки момент? Да, цето. Двата са като мочи, виж. Какъв бато ми? Скара. И хора, надявам се...
ще спираш клипа? О, така. Пиян бой. Охо. И това беше всичко. И здравейте, това беше всичко от мен. Извинете, че вървя нататък. Кое? И така, дайте видео. Да, това беше всичко от мен. Харесайте клипа, ако ви е харесал. Ако ви хареса, пак не забравяй. Чакай да отида в моя канал за малко. Знам, че стои интро ставам твърде големичко. Хей, ти! А слезем да видим какви подаръци имаме събрана. Ей, ти! Да, ти! Ако не си забелязал, направи това. Ако ти е харесал клипчето, се абонирай. Да, сигурно сте видяли грозния чичко, който ви каза какво да направите. Да, ако ви е харесал клипа, абонирайте се и го харесайте. Аз бях Виктор, а вие бяхте с мен.